И така, здравейте, съм тук да си го махна. Здравейте, аз съм Данката. И днес мисля да подцъкаме GTA Vice City DLC-то. Сигурно ще Опа, извинете. Сигурно ще чуете защо ще цикам DLC-то, а не оригиналната. Защото мисля с DLC-то пишете, ако искате и оригиналната. Аз мисля, че с DLC-то ще се забавлявате повече. Пишете, ако искате да направя клипове на DLC-то, защото то ще бъде интересно. То може след DLC-то да превъртим и Vice City. И това е GTA Vice City Stories. И тук що умрях, паднах като пънато. Ако се чуете с какво скачам на мотора, с триъгълник. А с хикса карам. Отвори се на време. Не се отвори. И сега... Ето тук... Добре, с триъгълник се слиза. С триъгълник се слиза и се качва. Добре, аз ще ви кажа, не знам то. Не знам контролите на играта. Преди малко се изтегли, нали, само да изпробвам. Но не съм и разучил толкова добре контролите и само. Но и докато свикна. Не бе. Стига. Я дали... Не. Ало. Да, всъщност, то не си откръвна с някакво. Не, остави го намирам. Искаме това. Е така. И да се тръгваме към дестинацията. Зарязах там мотора, направих го като задръства и сега си тръгвам като пича. Е, това е. Оп. Тук, дали ще може? Да, може да читнем системата. Трябваше тук да заобиколим под моста, обаче аз тъй като читнах системата минавам от тук. Добре, с хик се биваме по-бързо. Аз така се биеме. С квадрата. Скачаме. Тук сега. Ето.
този клип ще ми бъде като за начало първата мисия, лекичка така 15 минутен клип. Историята няма да я гледаме, защото не е интересно чак толкова. Аз спомням, че съм я играл на Вуйчо ми на компютъра. Дай път! Ето. Окей. What? Ето, измъкнахме се от тия нещата. Така насочваме камерата. О. Моля те, приятелка, благодаря ти. Дай да си откраднем хубавата кола. Да направим завоя. Сори, бич. Не искам да те босна. Стана случайно. Задаваме газ и да се махаме. Ако имаме дан тази кола, със сигурност я сейфнем. Също така искате ли поредици на НФС? Most Wanted. Случайно да питам откъде се минава. Май трябва да заобиколя тук. Ето бе. Ето къде е бе. Аз съм си... Не бе, не слизи от колата, бе. Не слизи от... Сега пощупихме хубавата количка. Там. Ето го бе. Аз съм свикнал с... от кетча с стрелките да играя. Май тази кола няма да сейфам в гараж. Абе, тук като си сейфа да се поправи, да. Ако имам възможност, след GTA Vice City ще направи на GTA San Andreas. Зависи, ако искате, да, ако имам възможност. Ето тук ли сейфаме мястото? Вау!
Аз знам един много по-лесен начин. Идвам тук. Така. Хора, това ще бъде всичко от този клип за сега. Ето тук даже имаме още една много яка мисия май. Има мисия пищачи, който ще се вземе. Добре, я дайте да видим какво става, като излеземе навън и мисля да спирам този епизод. Кажете, ако искате поредица на нея. В смисъл, ако ви харесва, де. Защото на мен аз я превърта това, не ми е проблем. Ама ако ви искате да я видите, ето тук сега трябва да ходим до Мартинес. Да бе, виждам бе. Той има две неща на картата и сега стана интересно. Надявам се ви хареса. Ако така дайте лайк. И пишете в коментарите дали искате да продължа. Пишете дали искате да продължа с тази поредица. Като я превърта, ще почна или на GTA Vice City, или на GTA San Andreas. Чао, чао!